Реших да направя това видео за всеки, който се интересува от BigShot машинката и начина, по който работи тя, какво е необходимо да знаете, какво ще получите с първоначалния комплект и какви са консумативите, които евентуално ще ви трябва за бъдеще. Първо, това е машинката BigShot. Предполагам, че всеки е виждал снимка в интернет или където и да е било. Как изглежда тя? Не е голяма, има сравнително хубав дизайн и по-добре да продължа, преди да ми свърши паметта на камерата. Както и да е, с BigShot машинката върви тази платформа, мултифункционалната платформа, която позволява, както виждате, тя има два таба, които позволяват, според зависимост от дебелината на папката, която ще използвате, да си го настроите. Две режещи плочи, които са сменяеми. При не особено голяма употреба, при не особено интензивна употреба, плочите не е необходимо да се сменят толкова често. Може би, не казвам голяма дума, но може да изкарате с един комплект около година. За обикновено рязане на съвсем обикновени tin die cuts, които са от типа на Spellbinder, ви е необходимо да бъде платформата да бъде на TAF 2, т.е. както си е изцяло плътна. Слагате първата плоча, вземате вашия тайкът, който иска да използвате. Аз ще направя пример с тайкът на Spellbinders. Това са скалопсите, скалопкръговите. Слагате го с режещата част, не знам колко се вижда на камерата, с режещата част нагоре, където слагате и вашия картон или хартия или каквото си изберете. Това е възможно да се реже хартия или по-дебел картон до около 300 грама, без проблем. Слагате отгоре, след това поставяте втората плоча, която имате за рязане, и с роката, с манивелата прекарвате през машината. Просто няма как да го объркате. Получавате ето това на основния ви картон и това е отрязаната част. Тези die-cut-ове, понеже са tin, както виждате, те са много тънки, те са почти колкото, може би са по-тънки от ногтата ми, няма да се режат нещо дебело, което е, например, chipboard. За chipboard е необходимо да бъде thick die-cut, нещо като това. Ето, например, аз ще използвам за пример die-cut папка на Tim Holtz. Повечето негови са такива, като изключат тези, които са след те не могат да срежат chipboard. Chipboard е пресован картон, който е доста дебел. Това е може би около 2 мм. Стои твърдо и всички знаем какво е chipboard, така че мисля, че няма смисъл да обяснявам. За да срежете него, е необходимо да махнете мултиплатформата и да използвате само двете основи, които имате за рязане. Слагате основата, слагате папката, която искате да срежете, chipboard картона, отгоре върху елемента, който искате да срежете. Аз ще ползвам банера. По същия начин слагате рязащата папка. Както виждате, тази платформа тя всъщност взема от удара и всъщност виждате всички тези резки, които са когато се използва. И по същия начин прекарвате през машинката. Малко повече това може да трябва. И имате, ето, отрязания банер на chipboard. Това няма да бъде срязано с нито един тик tin die-cut, тези, които са тънките. За тази машинка, освен за рязане, може да бъде използвана без проблем и за ембосване. Ембосването е по същия начин. Слагате си мултиплатформата. Първата си слагате едната плоча, която имате за рязане. Вземате вашата die-cut папка. Ето това е обикновена ембосинг папка. Това е обикновено какво представлява ембосинг папка. От едната страна е релефна, от другата страна е същия дизайн, който имаме, но където просто хартията ще влезе, за да бъде изпълнен релефа.